2 април 2024 година, вторник. Вижте тук вече как изчистиха всичко и ще правят новите платна на 294-та в Ясно. Разширение. Кога не се знае. А населението на света расте в геометрична прогресия, т.е. на степен, на втора, на трета и така нататък. А ресурса, продуктите, полезните изкъпаеми, те не растат или растат най-много в аритметична прогресия. 1+1+1. Или 2+2 е равно на 4. А когато е геометрична прогресия, 2 на трета степен, знаете ли колко? 2 по 2, 4, по 2, 8, по 2, 16. Така че направете сметка каква борба ще има в бъдеще. Трябва да стигнат и тези машини, които за направят. Това всичко изкопаха, изравниха, изнесоха. Това е Норт-Уест булевард. И багери за чичко има колкото искат. Тук ще правят, да, излаз от 294. Ето, рампата е вече почти готова. И сега излизаме долу на Норт Авеню. Вляво е трокстопа на братя Вълневи. Нашите горди милионери. Ето го трокстопа. Ей, тук правят ремонт. Кога ще го правят, не се знае. А от тук сега ще излезем на Норт Авеню. След това ще се качим на 290-ката. Малко по 290. Оттам на 294. Сега ще се качим отзад с задните групи на бордюрите. Херигата е след мене, той върви непрекъснато след мен. С толкова тега. Вчера не му дадоха да го дробно беха затворили и по случайно се събрахме да си ходим заедно. Съдбата ни събра. 290, от 290 на 294. Там имаме 60 метра и имаме 88, ако искаме да ходим. Тук направо се върви към Елмхърст. Тежко, тежко. Сега отивам на Санта Фе Драйв, долу под моста на 294. Вдигаме се и ето го херингата, бе. Ето го е отзад иде, бе. А сега от 290-ката ще излезем на 294, тук в този коридор. Ясно така. Тук много често има такива като мене, които обичат да минават през тази непрекъсната линия и да се внедряват напред. Ето тук се излиза 294, а по-надолу около 200 метра може би. От тук излизате за 88 на запад. Както го укрепиха, все едно стана крепост. А тук става стълпотворение. Едни от 294 те искат да излизат на 88, ние искаме да отиваме на 294, което ще доведе до или довежда до някоя катастрофа. Сега тук се спазва правото на линията. Сега тук ще излезем, защото линията се прекъсва и започваме да се внедряваме в ляво. Ето
50 метра, бе, повече с... Е, тук е изхода за 88-та, ние продължаваме надолу до 75-та улица, там е изхода, изхода за Санта Фе Драйв и долу за UPS и за BNSF. Ето това е новата част на 294. Тук всичко е изчистено, бетонирано, гладко. След малко ще излезе на 75-та улица, където е изхода за UPS и BNSF и Santa Fe Drive, където е моето delivery. Часът е 7.23, външна температура 10 градуса по Целзий, 50 градуса по Фаренхайт. Вторник. Вече почвам да правя сводка като преди настъпление на някоя армия. Човек започва да си фантазира, че е велик като Суворов и ръководи 470 коня. Ето го херингата, бе, херингата, бе, гадината мръсна. Как ме изпреварва херингата? Пращат го в Елвуд. А ето ви тук Willow Spring Road, 75-та. Заминах херингата с контейнера. Те му дават на него контейнери, като няма работа. Тук ви взимат кожата. А смисъл, взимат ви парите, ама то си е пак така, защото си е кожа. И излизате на... ...75-та улица. От тук отивате долу на Санта Фе и там е деливарито. Закъснех с 25 минути. Но не по моя вина. Аз, мама каза, аз не съм виновен. Никога не съм виновен. Ги дабалите на UPS, къде се моткат тук. Те отиват направо. Аре, бе, братче, дай му газ на тоя буквочарник. Дайте му газ на буквочарката. Ето тук е входа на UPS. Голямо фасилити, но то е много старо. Още от времето, когато не съм бил в Америка, е построен. 70-те го, 80-те го. А тук е BNSF. Следващото голямо, това е голяма гара, тук е под моста. Не искам да отиваме на север. Аре, бе, бате, бе, дай му газ на това Волво утрепано, бе. Вижте колко, това са шасита за контейнери. Надолу 200 метра само шасита на 4 етажа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 редици. Направете сметка колко шасита има. БДЖ-то тук редко пускат. Не пускат, дори няма бар. Ей, тук колко сме карали контейнери с чичко. Мишка, ще ходим ли до дейта? Не ми добре, Чичо, да идем. Аре, братчет. Е, това е BNSF. Това е новия мост, който е много як. Какви гради моториха, хубаво. Те са бетонни ли са? Бетонни са, да. А ето тук, след това отсреща, дето го виждате, знаете ли кой е? Това е продължението на Манхайм, да. Което редовно забравям как се казваш. Това е прочутия Санта Фе Драйв.
сега имаме да видим къде трябва да ходим. Норт Авеню, тук се намира на Санта Фе Драйв. Еми от тук ще идем на 290, като там до Норт Авеню евентуално. Ами да. Ще измислим откъде да бъдем. Това дойме тук. G Electric Schmaler Road. Ще дойде. До сега съм ви показал отгоре как вървя по този мост на 294, а вижте на какво прилича отдолу. Е, това е 294, северно направление. Е, идва Джоко с Полариса! Нещо е каснил. Сигурно са го държали 2-3 часа на митницата. Ма днес какво е, бе? Днеска е вторник. Той трябва да идва... Да, днеска трябва да идва. БДЖ-то тук не работи. БДЖ-то тук са му вързали катинар. Абе, докарват и от другите гари тук. Вижте какво става. Това е спатер, който мести трейлерите. А това са тук, дали ви казах, 10 реда по 4.40 на ред. И гледайте колко е надалече. Това са все повозки за трейлери. За глупости, за контейнери. А тук ми беше любимото место едно време да спа. Отстрани на шолдера, тук под моста. Тук хубаво спинках. Свърша работа тук на Санта Фе. Няма покритие тук. Едни каванката се изкривяват. Вълните. Няма покритие тук и не могат да намерят. Абе, те могат да намерят. Като се мъщиш тук отдолу, ето тук беше негово. Уернера, тук се вкарваш и си спикаш спокойно и никой не може да намери. Сега се качваме на 294 на северно направление и отиваме, да речем, до 88. Ама, вероятно не. Искат пара. Дайте парите, ще ви вземе кожата. Айде, смело напред. Тук, ако искате да излезете на 55, аз не искам. Бягаме. Оооо, State Police е хванало в срещното платно някакво. Е, там къде? Завалейката. Нещо 294, не ми харесва. Нещо, ама хич не ми харесва. Ама ние не бързаме, бе. Я тук да бягам аз на 55 на юг малко, до 355 или до някоя там. Кингер и Кърк, на Кърк, която е продължението на Пъси. Той 55-цата не е лесна, ама 55-цата на юг може да е по-леко отворена. 294 на север, забрави в това време. 8 часа и 45 минути сутринта. Това се едно и да си туриш некъде в подвижен паркинг. Ето тук е Джолият. Изхода за Джолият Роуд и за 55-цата на юг е... беше дълго време затвора. Обаче... доктора е Тарикат Парат. Тейнери иска да оди на 294. Това е от тия плъзгащите се шасита. Ето, който иска да ходи на север, да ходи, аз не ще. Так му се махне. Кънти Лайн Роуд, тя е селски джаз, тесничка е.
Ето, тия шасита са уникални. Знаете как лесно се обръщат тия завой? Кантилайн не ще ме. И тука не е по-лесно, ама далеч по-лесно от 294. Сега от тук ще карам до 83-ката. Кърк ли казах, бе? Кърклев, Батавия. Тук е Кингери, бе. Ей, забраванец. А ето ви тук, който си знае уроците, отива на 83. Тук има дилършип за камиони. Сега ще ги видите зад храстите. Тук едно време дойдох да си купя трейлер нов. 18 000 долара, като ми казаха, и аз избегах. А то сега нема, не ти дават да ги видиш, не ти дават да се снимаш за 18 000. Сега станаха по 30 драйвеновете и кусор. И то тия лабаш, най-лошото качество, деца. Stockton и лабаш са най-зле. Най-добри са Great Dane и Utility. Те, значи, разликата тогава беше 4 000 долара между едните и другите. Значи 18 бяха Stockton-ите, 20, значи 3000 долара, 21 и 800 бяха тия Great Dane. И като дойдете тук на Кингери, ето го е господин полицай от среща. Идвате в Уилоубрук, тук имахме много хубав акаунт, много често идвах, обаче няма, ето, всичко, което върви на север, задръстено, и Кингари, и то. 83-ката, от тук до 88-ката, Интерстейт или Роналд Рейган, Парквей, после нагоре до Норт Авеню 64, излизате на западната страна на Елхърст и влизате в Вила Парк. Границата между Елмхърс и Вила Парк е Пъси Роуд. Там е Пъси, тук е Кингари. Ей, тук на Плейнфилд Роуд и тук ми издумкаха един тикет. Едно младо мексиканче ли беше, гватемалче ли беше, полицайче, такова деце на пъва. Там спирах да ходя до една банка да тегля emergency пари. Скоро постижно, защото трябваше да пращам в Италия. И спрех камиона на пътя, поснах му аварийните и влизам вътре, вземам парите, връщам се, бам, полицейска кола, излиза едно натопорчено латинче и почва да ми се кара. Викам, що искаш, бе, викам, what you want? И така, и така, и така, и ми даде тикет. И на съда му викам, понял, викам. Викам му, амбрияш. Като мина съда, всичко, вече ме не, осъдихаме един вид. Дадоха ми тикета. Беше ми писал за неправилно паркиране, такива работи. И ми вика, той там се явява за свидетел. И минавам покрай него, мина съда всичко, и аз викам, ей, понял, викам, мама ти, и така нататък. На испански му казах, че имам брияш. Обаче, на него лично. Нямаше камера, нямаше нищо. Трябва много да внимават. Няма да има свидетели, не трябва да има. Кингери, 83-ката, нагоре става Бъси. Върви успоредно на 294, обаче няма такива трафици, защото на 294 е целият трафик от Индиана с всички оплашени over the road преливни водачи, които като идат, са, това е, се отнася за всички, включително и за мен. Като идеш на чуждо место в чужд град или ходиш рядко, винаги си е стрес. И стават такива задръствания, пък горе на 294 има и в двете платна, и на север, и на юг. Те са повече платната. Има така
Абе, ремонт на пъти. И той то ремонт не спира от години. Обаче така го ръководят, че няма много задръствания смисъл. То има, но не са задълго. И отварят едни платна, ремонтират други, после ги затварят. Така, както се казва, на ротационен принцип. Ето сега Кингер и тука върви, направо с мед да го намажиш, па да му туриш и малко масло да ти е по-сладко. Сега от тука пред нас е 88-цата. Мога да не се силя, защото да не лапнем лапни дървцето, както викаш езикът, да бъл да го прости. Ето ви, аз ви казвам, табела веднага за доказателство, 88. Interstate. Ние обаче няма да такова, ще го минеме и на север ще караме докато стигнем до Норт Авеню, което от тук си около 3-4 км, може и малко повече. Среща онази изграда, обвита в мъгла. Там съм ходил да превеждам на едни другари нашинци без документи. Той бил починал, разбрах. Вальо Левски от Дупница. Освободи го тук от задръжка. Бех му гарант, превеждах му. И човек остана още 6 месеца в Америка и изкара пари за един апартамент. Лека му пръст. Е, това е, казвах едно време, офиса на господин Чертов. Да. Офиса на господин Чертов, който се занимава с тия Transportation, Security, Administration, разни служби и така. Та тук дойдох в Левски да го освобода лично. Сега както си карате по Кингъри, пристигате къде? На North Avenue, State Road 64, което върви изток-запад. И е много дълго, безкрайно дълго почти. Само Вселената е безкрайна. Всичко друго има начало и край. Независимо дали е живо същество или неодушевен предмет или място. Ето, пристигаме в Вила Парк. В Вила Парк се намират няколко нашински майстори. Бояджи, наколи, такива механици. БДЖ, бързо бягаме. А ето тук има нещо. Абе, не знам какво правят тук на това место. Бе. Пълно с полицейски коли. И всички са поснали лампите. Какво правят? Сигурно правят тренировка. Абе, има някакъв евент. Какъв е? Може би някой високопоставен чиновник идва на посещение в това тук е Адисън. Вила парк Адисън. Сега тук трябва да вземе, не мога да издържам, сигурно главата ме боли от това, че не съм пил кафе. Юбилей 84666 мили на Норт Авеню в Ломбард.
С нощи играх тотал, обаче пак нищо. Powerball стана 1 милиард. 1 милиард и 90 милиона. Вече толкова време никой не го ударил и с нощи пак никой не го удари. Беше 1 милиард, сега стана 1 милиард и 90 милиона. А тук мога ли да се внедриме? Ето тук да се внедриме на торта, защото умрех. Уж нямаше заради кръвното, обаче няма навиците вредните, не се издържа. Не се издържа. Какво да правите? Купите кафе, пиете кафе, кафето, нали знаете, без цигари. Без цигари не върви. И айде, пак на ново, йово, йово, пак ново. Но това е се. Който иска да живее дълго, ние обичаме да живеем здраво и кратко. А тия дълги, дългите животи не са деси. Дълго живееш, ама болен се се оплакваш. Абе и аз се оплаквам. Жена ми казва, от тебе човек не може да се оплач. Тортас, тортас. И така както си вървите по State Road номер 64. North Avenue, взели сте си нови пирони за ковчега, взели сте си една кофа кафе, за да ви боли главата, поне да умрете качествено, и пристигате на мястото, не на мястото, ами на улицата, където, която ще ви заведе до мястото, където трябва да деливерите. Е, от тук идваме да взимаме също трейлери, оставаме им един празен, те го пълнат, само че няма за сега. Така. Spraying Systems е тук. Company. Тази компания, от нея взимаме разни неща и ги носиме на летището и те ги изнасят за незнайно къде, поради незнайно какви причини. Но свързано е всичко с пари. Glendale Lake Business Park в дясно. А ние трябва да дойдем ето тук на Кехо, не ще ме. Фулертън ли беше, Фостър ли беше. Сега ще го видим. Майче Фулертън. Фулертън Авеню, браво бе, Седларо, умник, един път да оцелиш, 3 от 8, Тауър, този склад в далечината, който се белее, тук където има знаци забранено влизането, ето точно тук е забранено, но ние трябва да дойдем по някакъв начин. Ай, Чингисхан, как седеш там отстрани? Чак, чак тук трябва да завиеме по Мишън булевард. Мишън стрит. Окей, айде. Тук изчаквате у нея да дойдат от среща, правите лев завой и отивате в GE Healthcare Electric. UPS, навсякъде. Тук правиме пикап, а от другата страна им връщаме счупени машини. Само си играят на джиглинг, се казва. Джигъл, джигъл, джигъл. Като джуркането в България, дето му казва. Джиглинг. Или джеркинг. Джеркинг е малко по-нелицеприятно. Това е да оказваш влияние върху мъжки полов член. Ръкоделно действие. Това се казва джеркинг.
Ето този чака. Понякога компаниите пращат такива да следят, как се казва, такива хора да следят кой спи, кой прави деливарите, кой спи някъде. Вземат си частен детектив или некой от компанията, ама, и ги изпращат да гледат какво става с работническата класа. Ева сега имаме 370, ама ние сме там, бе. Нема какво да хода, да се чеквам, да се разчеквам. Пайлът, топа се откача. Я имаме тук нашите врати, къде са? Не. Ще чакам. А ето ви сега на Инграм. Тук е страшна работа. 9:40 имах апойнтмент за един палет. А сега е 11. Без 3 минути. И какво правиме? Нареждаме се тука и трябва да носиме документите. Лошо, Седваров, лошо. Тука сега ще ме накажат. Могат да кажат, не може да взимате... къде се вмъкваш, всичко е пълно до капата. Са някой мен да ме заключи, най-добре ще стане. Сега по 64-ката в този дъждовен ден пресичаме 59 и тук не спират да има хора, които просят. Изкарват се на същото по този начин. Еми, като не искат да работят тук, да всякъде може да почнеш работа. Колкото да си изкараш хляба, тук малко на червено ще минем, но не след какво да правим. Сега ще стигнем на летището Декаун. След Atlantic Drive има един надлез и след това е Powys Line. След това има дилърши на коли, дясно има колекция от коли. След това има Фейзен Рън, бягащия фазан резорт. Беше, сега го разрушава. Времето е неприятно. Вали непрестанно, мъгливо. Важното е, че вафлите Боровец пак ми помогнаха, защото на последното деливари не искаха да вземат един палет. Казва 9:40 ви апойнтмент, а сега е 11:20. Сори. Към добре, окей, седях си мирно, там една черна не ме хареса, обаче дойде една мексиканка и тя реши да ми даде възможност да деливеря. Ето, тук е летището в ляво. Я да се позасиля, за да мога да взема светофара, защото... Айде, взехме. Това е Powys Line. Powys, я. Преди ви дадох грешна информация, като казах, че летището е Декалп, ама летището е Дюпейдж. И сега от тук се намирам на синята точка и трябва да идем от тая страна на Powys Road. И тук е Harvester Road. Там имам един пикап и тогава се прибирам, защото трябва да ходим да спиме, да почиваме. Така. Мисля, че съм удовлетворил желанието ви, за да познаете Чикаго и околностите. Това е Сент Чарлз. Сега ще видите как вървят линиите. Как върват трасетата.
Ето ви 64-ката, ето ви 25-ицата, ето ви Fox River, реката, и 31 от другата страна. Където и да тръгнете по тия двете, къде ще дойдете на 90-ката? Минавате 20-ката, това отивате в Хелджин на гости при Джо Босио. И къде идвате? На 90-ката. Виждате ли къде е 90-ката? Ето тук. По която и да тръгнете. Рандал 31, 20, не, 20, 25, 31. А сега в момента бойните действия се развиват тук, на юг от Елджин. Изглежда малко разстоянието на картата, но си е бая далече. Така че да не ви обременявам повече. Къде отидох на юг? На югозапад. Ето ви големите езера. Ето ви Нуева Йорк. Ню Йорк, така му викат мексиканците, Нуева Йорк. И ето нашата родина България. И по Кърк Роуд пристигаме на Фабиан Парквей. И къде идваме на Фабиан? О, това е много насъскано Порше. Помните ли го лятото този склад? Как го строяха? И вече е готов, завършен почти. Очакват да го населят. Е така действат вече и боядисан, направен. А тук беше едно време едно поле Царевица. Обаче хората не си играят. А ние ще идеме тук на Радан Троуд. Отдавна не са ме пращали на... Знаете ли коя компания беше тук, а? АККО. Agricultural Company, която се занимава с части за кейс, за катерпилър, за трактори, за обработващи машини, земеделски по-такива предим. И сега ще дойдем на Радан Троуд. Ето тук Радан Троуд. Правиме ляв завой и отиваме в една друга компания да вземеме. Тук сега на Genesis Automation, ако знаете, че загубих 2 часа, защото тия писаха документи, качих някаква много скъпа машина, около 600 кг. Някаква машина такава за автоматично правене на нещо така е. Поставят се на грамадни гранитни блокове. Аз като бе чукам по един блок, викам, това не мога да е изкуствено. И като питах колко струва този гранитен блок, ама абсолютно равен. До милиметър го изследват с там едни... Не знам как се наричат тия уреди. И казвам, защо е това? Ми вика, поставяме машините, които трябва да са в абсолютно хоризонтално положение. И така, сега тук някъде трябва да е тази компания, от която трябва да взема друг, да взема още един пикап. Ама коя е тя? Environmental Solution. Майче, тук беше, бе. В грешка си с Едуаро. Не Environmental, а е Quintessence Solution. Ха, интересно. Тук нови складове, тук фона, те бяха на север на 60-ката горе на Питърсън и там в един гюмезарски склад. Сега обаче си направиха нов склад и от север дойдоха тук на югозапад, в Батавия и Сент Чарлз. Къде сме ние, бе? Айде, къде е 411? Това е още на юго. Радан Троуд. Тук по-надясно от мен е реката. Фокс Ривър. Ако тръгнете по поречето, ще стигнете на север до Елджин. 701-441.
Не, четните са от дясно, четните са от ляво. Вървиме север-юг. 501, 441, тук трябва да е някъде. Деливерис 501, то е големия склад, вероятно, е отсреща. На това се казва влизане в неизвестното. На такива места, където не съм бил, предполагам, че отзад са доковете, защото тук свършва пътя. Иначе, ако няма къде да се паркирате, връщате назад и пеете назад, назад, моме Калина. Обаче, ето, тук са им доковете. Старо куче, медалист 401, 411. Ето, тук трябва да правя пика. Please use the door left to left of the dock. Сега къде е тази door? Не знам. Ето сега по Fabian Parkway, къде ще идеме? Ще идеме на Polis Line и оттам на Harvester. За да направим последния пикап. Тъкно сега починах 30 минути, хапнах зеленчуци, които ми става зле, но продължавам да дебелея въпреки зеленчуците. Аз си казвам на жена ми, ами аз не съм виждал Уест Чикаго, не съм виждал до сега слон, хипопотам или крава слаби. Те нали са тревопасни? Така оборвам и казвам, искам да ям месо. Page Business Center, West Chicago. Ей, тук този склад на Suncast и него го издигнаха скоро. Чисто нов бял беличък. Да. Ей, тук беше е така едно време, а сега е така. Внимателно в този завой, да не идете в Царевицата или в Дерето. Ние не се плашим от такива неща. Караме яко. Рузвелт Роуд, Стейт Роуд номер 38. Аз преди се замислих, мислих да ви кажа 36, но е 38 Рузвелт. 34 е Огдън и е Федерал, а то е Стейт. И аз сега тук чупкам вясно на изток, след това чупкам вляво на север. Идваме от другата страна, в южната страна на летището. Ето този е голям умник. Ще изпокъса калобрани. Ще падне ударето, ще падне. Не. Абе, дръпни напред улево, бе, човек, бе. Гледай го къде... Много лъви шофьори, ватка, много. Сега от Уест Чикаго ще замина по Норт Авеню, само че трябва да ида по Полис Лайн на север, за да ида до Норт Авеню и оттам да хода на Хенкю Свифт Роуд. Да, които затварят в 6, в момента е 5.09 и не знаем дали ще стигнем. Само че да видим колко место имаме в трейлера. Така, по Норт Авеню минах над 355 и дойдох на 53-ката Роуинкс, която ще ме отведе на север. Защото Swift от другата страна на магистралата, от западната, е забранена за камиони над Норт Авеню. А Роуинкс не е. И тук е единственото място, не е единствено, но тук може да се влезе
на следващия светофар при ляв завой към Swift Road. Иначе от Army Trail Road може да се влезе. Но от North Avenue за камиони АА. И затова отивате малко по-наисток. Взимате Rowings. Вървите тук по надлеза. Така. И на Collins Avenue. Което е продължение на Fullerton. Надясно е Fullerton, наляво е Collins. Ето тук правите ляв завой. Минявате там под 355-тицата и отивате на Swift. На Swift тук е малко на жълто, въз жълто, въз направо си е вече червено. И така. Ето, виждате ли 355 отгоре, дето минават колите и камионите? Иначе трябваше по Шмале, по Гери да ходите на Army Trail Road. БДЖ-то тук не знаят, ама въобще детето какво не е минало сигурно от Втората световна война. Ето, това е 355 над нас, над мен и камиона. И тук минавате на север от Residential Area-та. Така. Вижте Swift е отсреща този знак. Видите ли го? Какво ви гепарът ще ви яде задните части, ще ви ядат по парадика или баница. Така, правите един десен завой и тук или на екзекутив ли беше някой. И отивате. 6 часа затварят. Часът е 5.39. За 33 минути дойдох оттатък. Тук при 45 мили в час, това са около 20 мили. Защото трябва да оцените и скоростта на движение. 45 мили на час. Ама аз се движа. Значи 25. О, екзекутив. Я тук да видим. Трябва да влизаме. Там. Хенки, тия ще чакат. Сега всичките ми теглят такива такива порнографически пожелания към женските роднини. Е, това е индустриална зона тук. Е, индустриална складове. Иначе тук нощно време се правят гонки с коли, дрифтове, гонки с мотори в тези зони. И винаги има отцепка, защото зоната обикновено има вход. Някъде една-две улици. Там турат отцепки и те казват, идват полицаи и се разваля системата. Я да видим тук, Хенкю Хеншин, тук сме бе, Хенкю Менкю. Шипинг 6 PM затварят, 5.30 трябва да ми отворят на мене. Ай, товарих там в Уест Чикаго вакуумирани матраци. Тие отвориха вратата, вика, за един палет, вика. Сега ще го докараме отвън. И гледайте какво става, като сте състезател. Добре, че не се пукат, защото те са вакуумирани на вид. Като ги отвориш и се разпростират, стават дебели 3 санта. Ето сега. Ето така. Идва... You can feel it? Wow, master of disaster. Wow. Unbelievable, man. My guys are that good.
I wish to be so good. Look what, look behind the crate. Тие ядат вафли, ама бързо взема го. Часът е 5.51. 5 часа 51 минута. Така. Сега тук да спра и да направя документите. Всичко направихме, бе. Всичко взехме, бе. Велик е нашия войник. Велик, велик, велик. Окъсан, гладен, уморен. Няма грешка. Ух! Така, сега по Swift Road дойдох до Army Trail. Мога да завия надясно и да иде оттатък на Rawlings 53-ката, но ще карам направо да стигна до Lake от тук. Разликата е 200 метра. Сега Джо не беше много щастлив да чуе гласа ми. Взе ли го това, казвам, взе го. И изведнъж стана по-щастлив. Защото той мислеше, че няма да взема този съндък, който трябва да замине тази нощ за Fondue Lake. Да, това беше тук в строителство. Тръкстоп се построиха. Така, тук сме 35 и чакаме да караме с 35. Ето е водоноската на Адисън. Горен лейк правиме десен завой, т.е. на изток. След това правиме под 355. След това излизаме на Rawlings, правиме ляв на север и стигаме до State Road 19, Irving Park Road, след което правиме десен завой на Йорк, минаваме през БДЖ-то и стигаме на Грин, правиме ляв завой и отиваме в нашата компания Майка Хранителница. И трябва да разтварваме вече 12 часа почти, 11 часа и половина от как съм се пъкчвал. Така че здрава работа, това е. Това ето и сега лейк. Какво виждаме от среща? Надлез. Този надлез какво върви? Вървят коли. И това се оказва, че е 355-ти. 355. Така да знаете. Тук може да се качите на 290-ката. Идето да ви заведе на север до 90-ка и оттам на север-исток до Рокфорд. Можете да завиете на северо-запад, извинявайте. А може да завиете и по надясно, по 290, там да излезете чак долу на Конгрес Парквей в Чикаго. Оттам да минете Мичиган Авеню, да видите Бъкингамския фонтан и след това да излезете на Лейкшор Драйв. Там съм ходил, знаете ли колко пъти. Пратиха Тед Заров с един от нашите гърци, който е също много добър шофьор. Обаче той вместо да влезе на Лоуър Уокър Драйв, Едис влезна на един хотел, вътре, защото там са небостъргачи с камиона. Голямо шоу, а после ме виках да му обяснявам. Добре, че не е високо там и не щупи трейлер. Ще падна с петиса. Викам, Хондрокефа му, викам, къде караш, бе? Той се смее. Я тук да видим БДЖ-то ще ни хване ли. Ето, Automatic Photo Enforcement, Citation Issued, $500. Ама, минаваме БДЖ, от тук ако хванеме по линията, долу ще излеземе на Green. Ама няма. Не мога да се движим тук. Тук сега ще видите моите ацтеките, дето ми правят гумите вече 15 години. Леле, колко работа имам из гаража, ама е студено, бе, неприятно е да се работи. А пък като се навлечеш с дрехи, ставаш неподвижен. Става ти топло и решаваш да дадеш ляв мигач към леглото. Старост, нерадост и още повече комбинирана с мързел. Две много неприятни състояния, съчетани в едно.
Ето тук, където е White Glove Janitorial, ето тук са стеките, моите ора. Ето стеките са тук. Сега ще минем под 53-ката пъси. Дивон горе завива и отива на Елхърст. И Елхърст върви като 83 на север, на север, на север. Оня ден, майчко ти, в петък. Вече не знам къде съм ходил, защото всеки ден филми, хората недоволни, едни казват много са дълги, трети казват, че много са къси, четвърти казват, че музиката е много силна. Не може да угодиме на всички, ама се стараеме. Моля ви се, имайте пощада към мен. Бедният сценарист и режисьор и най-голям шофьор. Ето това е United States of Mexico. Капитан Сивил. В далечината, Талаберт, вижте, три оси, кара тежко Волво. Далечината се вижда надлезът на американското ПВЖ. Само, че ние там завиваме надясно, на юг по Йорк. ПДЖ, невероятно, но факти. Тук минавам и те са забравили просто за мен. Да пратят съобщение на твърд носител. Демек на хартиен носител. Green Street, аре бе, той е летищен комплекс. Като го гледам как се ускорява, може да е някой от другарките шофьорки. Я тия Мариела ли беше една? Имаме 2-3 мексиканки. Майче, 2 сега останаха. И нашата сръбкиня. Майката на Стефко Петрович. И това дете да нас оправи. Караше флатбет и пада. Но се развали гръбначния стълб. Сега не работи. Чака операция. А иначе много добро момче. За разлика от мен, който съм много лошо старче, 63 години и половина. Да. Да се завърнеш бащината къща, където троковете чакат да разтовариш и да си идеш. Вкъщи не мога, защото тук ти е бащината къща. Да си идеш в другата къща. И колко не ми се отдава да бъда поет. Няма го. Това кой е, бе? Това е Джоко. Джоко Росич. Какво прави Джоко тук, като ми каза, че е в Канада? Шаш и паник. Освен някой друг да кара камиона му. Аз говорих сутринта с него. Интересно, обаче няма врата, за да разтвариме. Значи колко поларски камиона? 1, 2, 3. Три камиона поларис. Полариса. И сега тук трябва да стоим и да чакаме, защото всичко днеска добре. Днеска много добре, даже отлично. Ми 300 врата, тя чака мен. Да. Браво. Той не знае, че лампата не работи, но аз знам как да работя с тази. Давам вътре. Отварям таблото на късо. Научи ме Хектор, моя любимец в кавички. Ето сега вижте Карлос какъв е майстор. Тоя палет се беше разпаднал, преди го видяхте. Събра го човека. И го направи. Той е много мой човек. Карлос. El Gordero de la Cordillera. Maestro de la Disastro.
Este е буено, ей. Гледайте, направи го. Беше се разсипал, иначе трябва да го прореждам. Пътия са тежки кутии. Това е цял матрак вътре. Бачкат, напълни се склада. Е, не много, ама е пълен. Карло сваля тия два палета, аз изиям колана и кой откъде е. Ponerlo esta la locación de Schenker Air Freight. Dos. En última caja, we live in the trailer. Bobby says like that. I told you because this is a very expensive machine. We don't need to move this. Пълни ме деф. Гледайте. Днеска и не съм карал много да, ама това сутринта беше пълно догоре. Сега е под половината. Ама вече на много места го спирам. Да не работи. Сега съм разтоварил, сега пак пълниме за утре да сме готови за бой. Това е червената къщичка. Къщичката на червената шапчица. Докарали са нов тот с течност. Аз съм най-големия ползвател всеки ден. Един танк такъв, един резервуар е за между 600 и 1000 мили. Аз за един ден 100-150 мили всичко заминава почти. Чекам херингата вече 23 минути. Казва след 15 минути съм вън. Преди малко ми прати месец, че току-що паркирал камион. Като го знам какъв е бързак, ще трябва да чакам още половин час сигурно. Докато иде да отнесе документите в офиса, докато се пънчва. Аут. Това му е последното закъснение. Казах му, няма да чакам повече от 15 минути, то стана половин час. Ама какво да го прави? Той душа носи, мой човек. Викам, карам му се, той слуша. Изгасил съм фарове, всичко. Нищо не работи. И сега го чакам, като таен агент. Както викат руснаците, днешная нарушка. Значи външно наблюдение. Херингата сега не знае къде съм и се чудих какво да правим. Най-накрая ме видя. Thank you, 30 Thank minutes, you. 30 minutes, 15 minutes I gonna be there. What do you mean? You play like a virgin of Nazareth. That's what I said, yes. Who says? You're a GPS. No, GPS. Then I slow down. I'm the GPS. I slowed it down. I'm sick, so man. 30 minutes, I'm waiting for you here. 30 Listen, minutes. I slowed down to answer all your texts and her texts, trying to text and drive at the same time. So you are Tapak. You Tapak. Absolutely. Are. Are to the candy store. Are. Знам аз. Даже ми купува шоколад годината да се подмазва. Но тя си купува водка, той е алкохолик. Водка, yes. Алкохолик. Алкохолик. He likes the scotch.